Ус! Аз съм Живко от Самурай Доджо Варна и сега ще ви преподам един кратък урок какво да направите, ако вървейки си по улицата случайно някой тръгне да ви напада. Особено агресивни младежи, нещо, което съвсем наскоро се случи. Това, разбира се, са съвети, които ще ви помогнат да изглеждате по-уверени, по-стабилни. Разбира се, най-доброто е, ако може да го предотвратите, да ги видите и естествено да избягате, ако бягате достатъчно бързо. Ако не бягате достатъчно бързо, сега ще ви кажа какво е добре да направите. Сега с Валери. Ус! Карате Кьокушин е неговата база, както и моята. И сега ще ви покажем заедно с него какво бихте могли да направите, ако ви се случи някой случайно да ви нападне на улицата. Валери играе агресора, аз си стоя, но тук трябва да можете да запазите самообладание. Нещо, което е много трудно да го преподам и да кажа така се прави, но ако видите атаката, ето той тръгва атакува, трябва да си вдигнете ръцете горе. Двете ръце горе, за да може да го стопирате. И като ги вдигнете горе, малко натискате напред, за да може да го избутате. Какво се случва при тази атака? Ако вие в повечето случаи, когато хората ги нападат или ги блъскат, те правят две основни неща. Или поемат въздух и така се сепват, или просто се свиват по този начин и от тук пак остават от всякъде открити. А вдигайки ръцете горе, това показва, че имате някаква опитност. Това чисто психологически влияе на противника, че срещу него има подготвен човек. Защото ако вие просто е така се застанете, това означава неподготвеност. По този начин агресора се превъзбужда още повече, придобива собствена увереност и започва да ви налага. А вдигайки ръцете горе, дай пак атаката от тук, хоп, от тук може само с един вик, нали, изблъсквате го и ако има възможност, бягате. Ако се чувствате достатъчно уверени, имате някаква бойна подготовка, естествено какво бих направил аз, от тук майгери в корема или директно в главата, но много зависи от ситуацията. Другото нещо, другото нещо е, когато прави ви атаката, атакува ви, спрели сте го, изблъсквате го от тук, за да се защитите два много добри метода с отворена ръка. Няма нужда много дълги замахвания, просто с ето тази част на ръката, тук, от тук директно в ухото. Защо в ухото? Защото се получава вакуум на тъпанчето и започва да му бучи главата, буквално вупи, има чувство, че са му струшили главата. Изключително неприятно нещо и почти винаги няма човек, който да получи такъв шамар тук, да не се свие. Другото е да го изблъскате директно с отворена ръка в лицето. Това са съвети за хора, които нямат боен опит, т.е. примерно не са тренирали бойни изкуства. Това е от тук бам, или от тук с отворената ръка и пак търсите вариант да избягате. Или ретник в слабините директно, като максимално силно, без да се притеснявате какво може да му стане, защото трябва да му стане, за да го откажете и той да не ви набие. Нали? Трябва вие да се чувствате стабилни. Другото е, идва към вас, иска да ви бутне и не трябва да правите ето това, което сега се изпъчвам. Това е най-естествената реакция, повечето хора правят така. Бутат ги, той се изпъчва да опонира. А трябва, когато ви бутат, да издишате. И издишвам и слизам надолу. И от тук съм вече много по-стабилен. И от тук мога да го избутам и да предприема някакво действие. Но иначе, когато съм поел въздух и го бутам, вече тук почва борба и аз и да искам да направя нещо, то ми е неудобно и той продължава да ме бута. Обаче сега ще видите, като издишам, издишвам и от тук мога по всякакъв начин, даже вижте, като се свих и той самия Валери, хоп, от само себе си, без аз да го бутам, а той е подготвен. Имайте предвид, че когато на улицата имате един келеш неподготвен, но решил да бие просто някой случайен, той директно може да падне по лице. И да обобщим. Първото важно нещо, вдигаме ръцете горе. Леко кръстосани, за да може, ето той не вижда какво се случва от тук. От тук може да го изблъскате. Ако имате увереност, може веднага да го ритнете в слабините. Или
с шамар от тук търсите му ухото, с ръката тук да го изпляскате в носа директно, бам, отворена ръка и да търсим вариант да изчезнем. Разбира се, много по-добре би било като мъже да се запишете на тренировки, ако сте от Варна, в Самурай Доджо. Варна, ус. Или, ако сте от друг град, да намерите школа, някъде, където ще ви научат на най-важните елементарни неща. Как да се стегнете умрука, как да застанете в стойка, как когато искат да ви избутат, вие да реагирате и да застанете, да сте стабилни. Това нещо, по мои разбирания, трябва всеки един мъж да го умее, за да бъде по-сигурен, по-уверен. Това няма да ви направи мега бойци, нито пък ще ви направи във всяка една битка да сте печеливши, но ще направи така, че да имате минимално щити, ако не дай си Боже нещо се случи. Живко, ус. И Валери. Самурай Доджо, Варна. Ус.